Тази ли, че го малко гол да седи? Се напика ти, ба. Нищо меко. Не, така по черпогаш, по сам по пантър да седи. Не може, трябва да свалям. Е, добре да е, свали. То в телевизията си друг пантър. Да, не, да. Този му друг пантър си го стави. Не, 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 не. Остави го свалям по пантър да седи малко. Че е толкова. Е, така го се намеска. Баба! Шико сам. Хантам се. Аз му правя клип. Правя му клип. Добре, Пиле. Но как без лицето ми? Еми, не може да хантам се. По-добре. Един, чича. Един, чича. Един, чича. Гапче. Ела, айде от тук, защото тук е от тук има. О, най-хай. Ле-ле! Малко по-успешното, може ли? Аз бях и държава, бъдо ли?